Здравейте, казвам се Младен Манолов и се занимавам основно с проектиране, изграждане и поддръжка на стоматологични практики. В днескашното ни видео съм се спрял на това да ви покажа как се работи и как се поддържа стоматологичния автоклав. Повечето от моделите са абсолютно идентични и принципът им на работа е еднакъв. Затова в днескашното видео съм се спрял на един модел, който ми е фаворит и ще ви покажа как се работи с него. Може да видите автоклав на марката Yesun, китайско производство. Съществува в разновидности 12, 18 и 22 литра. Доста е улеснен за работа. Ето, включихме го от главното захранващо копче. Автоклава прави кратък тест и е готов за работа. Имаме стандартните бутони 121 градуса, 134 градуса, опаковани, неопаковани, тест бутон. Това е камерата. 3 скари за инструменти. След като инструментите бъдат опаковани, се поставят върху скарите. Това е една ръкохватка, която се използва за изваждане на скарите след като инструментите са автоклавирани. Това е силиконов маркуч, който се използва за източване на отработената вода. Имаме отвори за чиста вода. Тя се източва единствено при транспортиране на автоклава. Това е резервоарът за чистата вода, само дестилирана или деионизирана. Водата може да се набавяте от специализирани магазини или да използвате собствен дестилатор. Това е в нашия случай дестилатора. Има си съд, в който излиза дестилираната вода, която се сипва, както казахме, в резервоара за чиста вода. Вече показахме камерата с трите скарички, маркуча, който се използва за източване на водата от автоклава, двата извода за чиста и мръсна вода. След като автоклава е зареден с вода, с инструменти, камерата се затваря. Избираме си програмата, на която ще стерилизираме и натискаме старт бутона. Целият процес е автоматизиран. След като приключи, автоклава изпилква 2 пъти. Отваряте вратата внимателно, изчаквате малко да се охлади. Посредством ръкохватката изкарвате скарите с вече стерилизираните инструменти. След което притваряте вратичката, не я затваряте и гасите захранването на автоклава.